В България за щяло и нещяло всяка дама иска да ме помилва, да ми каже: коте, моля те, много ми ходиш, и аз да потъркам една вълшебна лампичка и да се случи най-съкровенното ми желание, да имам четвърто. Знаете ли за Джафар, дето направил така, направил четвъртото пожелание? Поискал да стане джин, ще стана джин. Ако мога да си пожелая нещо, момчета, ще стана джин. Просто джин да ме изпиеш, коте. Разбираш ли, може да сложиш маслинки вътре, може да сложиш много други неща, като например мента. Имам мента в къщи, чакате просто да я сложа в китката ти и да я разтърся, да ти разтърся китката. Разбираш ли, в китката ти, докато съм джин, искам да стана от питието и да ти кажа: айде, моля те, хапвай. И ти да ми кажеш: аз нямам апетит, аз не съм такава, аз съм много добра. Слушай се, ако е любов, обичам аз да си играя. Ако ме застъпват, сигурно ще те позная. Ако ме занимават, ще им кажа: абе, вие откъде така сте се надъхали да ми казвате, че това не е така, и да си разкажа живота. Когато се опитваш да ме занимаваш, ще получиш само отказ, защото много ставаш, защото честно много ставаш, защото си брутална мадама. Отия в карусерията. В момента една брутална поста има, която вади директно златото от златната мина. Фиджи ли, бе? Разкажи за Фиджи, бе. За Фиджи. Тато и друг никнейм. Да ви разкажа ли? После разбрах, че има един друг български рапър с подобен никнейм и си го смених. Ама той е много странен никнейм, защото е между един от моите най-добри приятели и аз. Казахме си, че сме в колата и ще я въртим на една брутална салвия, градинска. В нея има килограми. Не е делирил манячета, не е от най-доброто, което съществува. Обаче е много приятно, защото посети някакъв бидле. За ко ми? За ко си ми, ако ни помагате? Не влизате в клипове, не се занимавате, не такова. Какво било? Чакай, за какво? Не може. Ще дам пауза, ще дам пауза за малко и сега се връщам. Тръгвали сме на някъде начин, тръгвали сме. Извинявам се за прекъсването, влязъл съм в един филм. Разкажи какъв филм, бе? В какъв филм съм влязъл? На Луната ли сме? Може би си говорим с извънземни, не знам. Ако сме на Луната, так му съм отишъл и проверявам. Значи луния пясък е